И, и четвъртия баща ми фактически живее и работи в Германия. Връща се точно малко преди 9 септември. Взимат му паспорта другарите комунисти и не му разрешават да се върне обратно. В желанието си да се върне обратно в Германия няма никакъв изход, освен е трябвало да избягат през граница. Единственият шанс е бил този да избяга през Турция, понеже там е завършил, имал приятели и решава, че е най-правилното. Обаче на границата го хващат и го вкарват в затвора. От големия побой в затвора той получава една скоротечна туберкулоза, поне така е писано в смъртният му акт. И лежи в болницата, във Варна, в болницата. Но непрекъснато е искал да има връзка с мен и е следял моя живот. Въпреки че е нямал достъп до мен, не са му разрешавали достъпа, той е искал да има връзка с мен, като се е изразявала връзката в това, че няма възможност по друг начин да дойде да ме види, защото не му дават. Той идва по втори начин да ме види и носи много подаръци, които ги дава на война ми. И от война ми ги получавам във вид на подарък от нея, а те са фактически от баба ми и от баща ми. И преди да почине, чичо ми ме помоли да му напиша едно писмо, но тъй като аз никога не съм казвала татко, никога, това нещо просто нямах как да се обърна с писмото към баща ми и не му написах писмо. Това е един много, да ти кажа, субливен момент на всички деца, които фактически не им казват истината за тяхните родители, биологични, прикриват и истината и това се отразява много лошо на самото дете. Защото ти не знаеш фактически този човек кой е. Идва в училище един човек и ме търси на Сиси Иванова Антонова. Обаче аз не се водя на Сиси Иванова Антонова, а се водя на Сиси Аргирова Рапова, на името на дядо ми. И учителката казва, имам две сисита, едната е Кръстевич, едната е Рапова. И той казва, да, Рапова. И идва при мен, хваща ме за ръката и казва, аз съм баща ти. И ме води в най-хубавата сладкарница във Варна, сладкарница Париж. Не си спомням какъв разговор сме водили двамата. Въобще спомням се само, че ме черпи торта и седнахме на една маса и ядахме торта. После ми купи бомбони и ме изпрати близо до вкъщи. И аз с тези бомбони отивам в къщи и казвам, мамо, ти знаеш ли на баба ти Сичка, която фактически нито ми е била баба, нито ми е била майка. Тя е била мащехата на моята майка, защото на моята майка и почива, когато майка ми е била на 2 години и половина. И когато отива вкъщи и казвам, знаеш ли кой дойде в училище? Кой дойде? Баща ми. Ах, каза, кое дете има двама бащи и 2 майки? Няма такива. Той идва да те открадне. И знаеш ли какво ще направи с теб? Не знам. Ще те сложи в едно бури с пирони, ще те търкалят, ще ти вземат кръвта и я дават, каза на евреите, да се пречистяват тази кръв. Представиш ли се на едно дете на 7 години да му кажеш такова нещо, как би то преживяло? Ще отиде ли втори път към този човек? Никога няма да отиде, защото ти на него му внушаваш, че този човек е най-лошия. Едва ли не. И после вече, това става преди 9 септември, разбира се. След 9 септември
Той се връща от Германия и идва с големи подаръци в училище, да ме види пак. Сестринка ми, обаче вече баба ти не отива. Учителите му молят, главният учител си спомням, викам да отида, аз казвам не искам. И така не отидах, нито подаръците приех, нито отидах да видя баща си. След това вече бях ученичка в гимназията. На 24 май отивахме да берем цветя и да правим венци по случай 24 май. Бяхме в една градинката до часовника във Варна с ученици, нали там. И някой ми вика си, една моя съученичка сяда на една пейка с един мъж, който води 2 деца. И той казва, аз съм бащата на Сиси. След като той си тръгва, идва чичо ми и стринка ми и тръгват заедно, съученичката ми каза, знаеш ли кой е този човек? Аз викам, не. Това е баща ти. Те се обръщат и ме гледат и аз ги погледнах и това беше виждането ми, което съм го видяла баща ми. Достъп съм нямала никога, никакъв контакт и как мога да кажа, за мен фактически този човек излиза, че е чужд човек за мен. Разбираш ли, аз никога не съм живяла с него и никога съм нямала контакт и обращение към него татко, което е много голяма грешка. Аз като гледам сега филмите, които прожектират турците, именно тези филми ме навеждат до моя живот, до моето детство. Момичето, което казва на момчето, от което има дете, детето казва на чуждия човек татко, а на таткото вика батко. И казва, аз ще му кажа, като му дойде удобния момент. Той удобният момент може никога да не дойде.